Здравейте, мили мои! В днешното видео ще ви направя една рецепта за супа лещичка. И така, след като сме сипали лещата в тенджерката, чакаме я да заври и като заври, аз за тук съм го направил това предварително, като заври изсипваме водата. Ето така изсипваме водата. Като заври. Аз правя една промивка е така допълнителна. Нещо не мога да оцелим метката. Така. Изсипахме хубаво. Ау, виж каква пения има още. Тая пения, къде е излезнала, не е хубава, трябва да я изчистиме. Мисля, че ще е даже по-хубаво през гевгир, защото нещо с този капак не оцелвам нещо точно колко да се отвори. Толкова много пения до сега не съм виждал в лещата. Ето така. Гевгирчето. Ето така. Така са разпени, като все едно и насипано веро у нея. Верото не прави такава пяна. Така хубаво я измиваме. След като един път е завряла, сваляме от котлона и сипваме врялата вода. Хубаво я измиваме. Ето така. Не се наложи дори да ползвам гевгирче, защото нещо не мога да оцела баш това разстоянието между тенджерата и капака, за да не пада леща с боба по-лесно, но с лещата нещо са по-ситни зърната, да толкова много пяна. Погледнете, няколко пъти вече я измих и колко пяна има. Това четвърто или пето измиване, колко пяна е. Половин шише веро да си изсипал, няма да има толкова пяна в нея. Половин шише веро да си изсипал. Няма да има толкова пяна в нея, погледнете. Това е вече 6-то или 7-то измиване, какво чудо. Така. Не, бе.
Тъй. Готови сме. Тук тая ще я промием още един път с гърчето. Като гледам, имаше нужда, въпреки че няколко пъти е така. Въпреки че няколко пъти преди това я михи в тенджерата и тук. И сега си я връщаме тук. В общата тенджера. Така. Сега, като имаме това нещо тук, вече готово, малко поразтърдихме, но няма нищо. Изсипваме литър и половина или 2 вода. Нова вода изсипваме. Аз, понеже ми е по-лесно, директно съм си я напълнил в едно шише 2 литра. Водичката. И се сипвам 2 литра точно. Така. Готово. Са. Я взимаме. И я слагаме отново на котлона. Слагаме отново на котлона. И какво правиме? Предварително съм нарязал морковчета. Добавяме морковите към нея. Както и предварително съм нарязал една глава зрял лук и 5-6 главички пресен червен лук и 2-3 главички пресен чесън. Значи 2-3 главички пресен чесън, 5-6 главички пресен червен лук и една глава червен лук зрял. Добавяме го и него. Да. Така. И понеже там като таковахме, тенджерката е малко мокра, ще я изтриеме така, за да не пука на котлона. За да не пука на котлона, но пак се попуква. Нещо много сме така тук. Успокои се вече, добре. Всичко е наред. Да кажем, успокои се. И сега взимаме дървената шпателка и така разбъркваме всичко това. И го оставяме. Оставяме го да заври отново, защото нали един път е завряла, изсипахме оная вода мръсната от завирането, така да се каже. Аз така и казвам мръсната вода, защото тя изкарва много неща от лещата. Така, вече е готово. Изхвърлили сме мръсната вода, в която един път е завряла лещата, изсипали сме я. И добавяме 2 литра вода. Както казах, една глава зрял червен лук, 4-5-6 главички червен пресен, нарязан с еперцата, 2-3 главички бял, морковчета. И това нещо го оставяме да заври втори път. Сега само че ще измия тук и капака, защото вижте колко пяна има на него. Колко пяна има на самия капак останала. Пак казвам, половин шише, веро да съм изсипал, нямаше да има толкова пяна.
така. И сега вече всичко под контрол, слагаме го и го чакаме да заври. Аз през това време измих ги в гирчето. Ще го сложа тук да се суши. Тук ще почиста малко мивката от лъски от лука, които съм нарезал. И малко зърна лента, които изпадаха, разбира се. За да не ми запушват сифона и канала. Докато чакам да заври, тук ще го правя малко, ще позачиста нещата, които сътворих преди това, да са ми готови. И така, скъпи мои, продължаваме към следващия елемент от рецептата. Докато чакаме да заври втори път, малко е време, ама нямаше как да стане всичко това без това, което можах да го направя предварително, го направих. Другото обаче няма как да е, защото няма как да видите рецептата, освен да ви я покажа накрая за 2 минути, когато вече е готова. Но тогава няма да разберете какви са стъпките за направата на тази хубава супа леща. Другото, което може да направим, докато чакаме да заври, тук в тази тенджерка съм си сипал малко олио, в което после, като заври това нещо тук, ще запържа малко чесън. Предварително съм си го нарязал, малко чесън ще го запържа. Ще сложа една лъжичка червен пипер и 1-2 лъжички бяло брашно. Ще го направя това на запръшка за 2-3 минути и ще го сипа за застройка на самата супа леща. Да. До тогава ще чакаме да заври това повторно. Надигна се бързо се надигна, добре. Вече как да мирише хубаво на пресен лучец, на други такива неща. Даже може да добавиме и чубрицата. Колко хубаво мирише. Красота. Много обичам джоджани чубрица да ми мирише. Та може предварително да добавим чубрицата. Да си ври с нея, да си ври. Да. Ето така, обаче миризмата на пресен лук е невероятна, като почна да се затопля водата. Така да сложим чубричката. Така. Чубрицата е много полезна, както и много добър вкус и аромат дава. Сега ще го разбъркаме пак така.
Нали, за да може чубричката да се разнесе, да не сединат над лука, защото съм сложил доста луки, доста моркови. Така да го разбъркаме, да се разнесе хубавата чубричка. И си му връщаме капачето, да го чакаме по-бързо да завари. А през това време, какво може да направим? Не виждам какво мога да направя, защото всичко съм подготвил предварително. Единственото, което мога да ви разкажа един виц. Аз ще ви разкажа един виц, за да не скучаете докато загрее това. Докато завари отново лещичката. Така, скъпи мои, отива един български тираджия в Гърция да докара портокали за към България. И пътува човека, отива до Гърция, нарежда се там на опашката, къде се товарят портокалите и започва да чака. И чака, и чака, и чака, и чака, и все не му идва реда. Отдесно някакъв дошъл след него, минава преди него. Отляво някакъв дошъл, пак минава преди него. Нищо, че е дошъл след него. И нашия сега се чуди и си вика, какво става тук? Почекава още малко, пак гледа да го пререждат и от десно, и от лево, всички така дошли след него, се го пререждат. И човека вика, аз вече не му издържали нервите, ще да питам това там къде координира кой тир да влезне и да натовари. И отива при гърка нашия тираджия и му казва, аз откъде да товаря портокали? Защото вече тук над 10 тира ме изпревариха, нали? И до кога аз да чакам откъде да товарят портокали и да си хода? И гръка му казва, вие откъде сте? И нашия тираджия вика, от България. България. И гръка, нали, като го чуе, рекал, България, за свинете. Там от оная купчина ще товариш. Значи, представете си, имат ни там за свине. За свинете вика, България, за свинете, там от оная купчина, вика, ще товариш. Това е положението. В България се продължава, даже още по-зле стават нещата. Вкарват се тотални боклуци и зеленчуци и плодове от Македония, от Турция, от неизвестно други какви страни. Същото е и с месата. Мършите ни докарват на цяла Европа и на целия свет. Почнаха мърши дълбоко замразявани, по 15-20 години били резерв, такъв военновременен, не знам си какъв, други резерви там, държавни. Какво? Що бе? Въобще маршуляк, всичкия маршуляк тук изпоядваме. Тичаме по големите хипермаркетни вериги, пълниме едни колички, ядеме и си мислиме, мале колко е добре. Обаче нещата съвсем не са добре. Даже преди години от управляващата тогава партия си признаха, че ядеме дупетата на Европа. Дупетата. Нали, да не кажат с извинение мърша или нещо по-грозно от мърша. Това къде, като идеш в тоалетната, го опускаш, като седнеш на клегалото. Казаха дупетата, ама то достатъчно. Нали? Та всички тия смрадове ги ядеме. Та така, че гръка добре, правилно най-вероятно казал, за свинете е там на купчината. Най-вероятно не е нещо какъв виц, не е някаква шега, а най-вероятно от истински случай, имайки в предвид какви боклучарници се вкарват в България. И така капачето се понагре доста, и пяна тръгнало да хваща, значи е готово всеки момент да завари, но все още не сме готови. Може през това време да направим запръшката тук в тази тенджера. Сипали сме малко олио, както ви казах. Сега ще включа другото котлонче. Ще го изчакам лекичко да се затопли.
Чубричката сложихме. Така, пиперчето червеното. Червения пипер. Брашанцето. Да го отворя. Така. И сега чакаме тук. И това го чакаме, и това го чакаме, ама айде това поне ще стане по-бързо, защото имам съвсем малко олио на дъното. Да направим запръшката да е готова. Да като кипне това да добавиме запръшката за стройка към лещата и да не губиме повече време, защото иначе стане по-дълго, като време трябва. Така. Тук сега ще проверя. Би трябвало да се е напекло това олио. Сега ще го проверя с малко солчица. Дали се е напекло. Я видим. Не, още не е. Още мъничко ми трябва. Си сложим на капака, че по-бързо става да се загрее. Така. Да приготвим лъжицата за брашанцето. Където ще сложиме. Чакаме още малко. Да се запече, да се нагрее олиото. През това време аз ще измия тук посудата. Която съм нацапал предварително, за да подготвя това нещо. Измияме и дъската сега. Така. Опа! Не бе! Прави такива номера. Не са така разбирали. Да ми прави сапонерката такива номера, но са пързали и да пада в мивката. Така. Надявам се, че вече олиото трябва да се е напекло доста добре, за да направим запръшката. Така. О, да, напекло се. Усещам го. И сега предварително нарезаното чесънче, въпреки че в чорбата има нарязан чесън с червен лук пресен и зрял червен лук, който ври, сега запръжваме това. О, да. Да. О, колко хубаво замери. Да отдаде така аромата. Хубаво да се насити. Така. Разкош. Добре. До тук добре. Сега червения пипер е наред. Една лъжичка. Така хубава. Абунданта, как викат италианците. Абунданта, да, пълна. Да, препълнена по-точно даже. Така. Сега леко ще го оттегля от котлона, защото пипера много бързо прегаря. И ще сложа брашанцето. 2 лъжички брашанце. Готово. Разбърквам го. Връщам го на котлона. И сега за около 2-3 минутки
Да. Ще го запържиме, обаче аз трябваше да го направя в по-малък тиган. Олийцето ми е малко в случая. Ще добавя малко олио. Така. За да може да стане, защото стана много сухо. Олиото малко, брашното повече сложих. Така. Сега станаха нещата. Казахме 2-3 минутки. Бъркаме. Разбъркваме хубаво. Замарисана препечен червен пипер и чесън. Трябва постоянно да го бъркаме, за да не загори. В случая тук в този тенджера, в този модел тенджера няма как да загори, ама си е най-добре да си се бърка. Колкото и да е. Така. Изключвам този котлон вече. Той е достатъчно топъл, няма смисъл. И продължавам да бъркам. Да. Олио, брашно и чесън. Олио, брашно и чесън. Мекици. Да, мекици. Чеснови мекици. Да. Добре. Така. Новите мекици са готови почти. След малко ще ги махна въобще от котлона, за да не се получи фал и да загорят. Да. Ето това е. Мисля, че му е достатъчно. Стига толкова. Да, придоби един такъв златисто кафяв. Даже по-скоро към кафявото отива. Златисто кафяв, по-скоро към кафявото. Ще го сложим сега ето тук. Да си чака реда. А това все още не е заврял, за съжаление. Колко хубаво мирише на лук, обаче забравихме да му добавим малко олио. Ще му капне така на око. Все още не е завряло, така че като почне да се ври с олиото. И сега олиото може да го приберем вече. Така. Червения пипер също може да прибереме. Свършили сме си работата с него. Чубрицата също. Прибираме си ги всеки на мястото. Така. Оставаме само солта, защото трябва да добавим накрая сол. Брашното също може да приберем.
Вече не ни трябва, е така. Завъртаме хубаво хартияния плик да го затвориме. И след това в един найлонов плик правим е така. Завръзваме го. Ето така. И разбира се, го прибираме и него в шкафа. Остана само солта. Супата е почти готова. Това е почти готово. Тук чака за стройката. Сега какво правим? Чакаме да заври. Но 2 литра вода не завират така лесно. За съжаление. Да. След като заври и поври около 5-6 минути, даже може и още с завирането. Като заври, айде да заври. Гледам го, че е почти готово. Изчакайте още малко, имайте търпение. Я да поразчиста тук малко от буклука, който направих с беленето на лук, на чесън, срезането на моркови и други такива. Хайде де, хайде завирай, ще малко ти остана де. Така, разбира се. Да измия тия ченийки. В които бях нарязал морковите и лука. Ще ги сложа тук така. После ще ги използваме пак да си сипем лешката в тях, да хапнеме. Ето и тази. Която бяха морковите. Готово. И после ще ги ползваме за лещичката. Усещам, че това може би и да е завряло вече. Айде де, до кога де? Хайде де. Така, за любителите, тия, които обичат примерно лютичко, могат да си добавят и една люта чушчица вътре. Но аз не го правя от гледна точка на това, че има хора в моя дом, които не обичат люто. И заради това, който иска люто, да си сложи после отделно към в чинията или лют червен пипер сух, или зелена чушка да си нареже, кой каквото иска. И от тази гледна точка не слагам. Айде де, още малко остава. Остана тук сега. Нещо изтропа. Готово. Всичко е наред. О, боже. Гивгира и той паднал. Съжалявам за тези звуци, които се издадоха, защото знам не са приятни за ухото, когато слушаш видео. Има хора, които не се съобразяват, нали, с тия неща. Излезнал да прави някакво видео, навънка, седнал, то духа един ветър, вика нищо не мога да му чуеш какво приказва, ветъра шуми, дразни ти ушите. Въобще не се съобразяват някои хора, като правят клипове, че това е изключително дразнещо и освен всичко и хората не чуват какво говориш. Други, примерно, излезнал някъде
на двора и ти обяснява нещо, в същото време има курник, кокошки там почват да коткодяка, точно в този момент снесли яйце, едно коткодякане, или пък Петел почва да пее, едно ти му пеене, ама ти гръмне главата и нищо не можеш да чуеш какво обяснява този човек. Единствено чуваш кокошката къде коткодяка, или Петела къде пее, или ветъра къде шуми. Така че предварително ви се извиних за тези шумове, които станаха, защото бяха непланирани, непредвидени. Охо, тръгна. Дай. Готово е, още малко. Готово е, още маничко. Да завари. Така, скъпи мои, като си държа тук ръката на дръжката на този капак и усещам отдоле енергията как бута, как завира. О, ето го, готово е, ври. Готово е, ври. И сега какво трябва да направим? Така. Ще го поразбъркам малко. И разбира се, ще гребна и ще сложа в застройката, която направих с брашно и червен пипер. Гледам да повече водица, ама и аз съм сложил бая лещичка. Така че така. Добре. Сега ще го разбъркаме, това е така. Браво. Малко излезна, извън ритъма. Да. Малко излезна, ама извън ритъма. И сега това го изсипваме тук. Разбъркваме го хубаво. Ето така. И това е. Оставаме го така да поври още 10 на 15 минути. И супа лещата е готова, мои скъпи приятели. Довиждане и до нови срещи!